The Golden Cross вече е inevitable. Ще дойде само след няколко дена. А Golden Cross -а е голям бул сигнал. Предният път, когато това се случи, беше май месец 2020 година. Тогава цената на биткоин беше 8000 долара. И стигнахме 64000 долара, което е 700% печалби. Този бер цикъл който видяхме през миналите няколко месеца, започна с Dead Cross, обратното на Gold Cross, през юни месец 2021 година. Значи сега коментирах съм много пъти, за мен това не е Market, Bear Market, за мен Bear Market е когато имаш минимум, минимум една година без а, такова нов no all-time high и минимум 50% корекция. Защото ако имаш 20% корекция, какъв то е bear market. Също време, говоря за крипто. Също време, а, ако имаш нов all time high след 3 месеца или след 6 месеца, е, какъв е то bear market, дед продължи 6 месеца, това bear market ли това, това е абсурдно. Просто е някаква корекция. Та, покривам го това заради нещо друго. Голден кросовете са се случвали 6 пъти в историята на биткоин. И винаги е било 50-50. или дроп, или булран. Имаме първи Golden Cross на 11 юли 2014 година. И тогава цялата па 75% след Golden Cross. What the fuck? Чакайте само секунда. Нали? Ето го Dead cross юни месец. И сега в момента а на коя графика съм го чертал? Явно не е на тая, чак само секунда. Би тук ли го чертах? Не. Тук ли съм А, не, ето го, е тук Бит си езди Ето тук, нали? Чертах, че очакваме и така с едина двете линии. Нали? И с други думи съм казал, че очаквам към 10 септември да бъде а, Golden Cross. И като на... горе-долу, точно там ще бъде. Горе-долу. Така. А, да се върнем обаче на тая графика. И сега искам да се върнем да видим Golden Cross е в миналото, нали? Значи, имаме Golden Cross. Ей, тук. Само склон. Това Golden Cross или е uh, Dead Cross? Че... Значи, че... синята трябва да идва отдолу. Синята трябва да идва отдолу. Синята трябва да идва отдолу. Тук синята идва отгоре, нали? Тук синята идва отдолу. <съправда> <и> следващия момент. <съправда> тук пак някакви пресечения, нищо не става. Аха, аха тука тук вече имаме. Ей, тук вече като се пресече? Uh, това е 2015, вече тръгваме нагоре. Нали? Така. След което имаме пресичане тук и съм си е нагоре, че скано. И след което последното пресичане е тук, но предното пресичане е тук, след което имаме мас... масивен дъмп. Така. Нека да ги видим нещата в цифри, обаче. 2014, 75% дъмп. 2015, 36% дъмп. 2015, по-късно обаче същата година, 5000% нагоре. 2019 140% нагоре. 2020 минус 60%. 2020 по-късно 6000%. Нали? Защото по пак погледнем, значи 2020 имаме първи. Ето тук Golden Крос, Нали? Ето го. И след него реално огромна корекция надолу. Въпреки, че имаме Golden Cross, нали? защото сме тръгнали нагоре, обаче. Така. И с други думи, внимавайте. Сега, искам да го коментирам следното нещо. Golden cross не предвижда нищо. Golden cross е алгоритъм, който означава имаш input, имаш output. Нали? Алгоритъма, всеки път когато дадеш един същи input, всеки път ти дава един същи output. Промениш ли input излиза и друг output-а. Кога има Golden Cross, просто зависи от това каква е била цената в последните 200 дена. Това е, последните 200 кена. Нищо повече, нищо повече не определя имаше ли Golden Cross, нямаш Golden Cross. Нищо повече. Съответно, Golden Cross е, как да кажа, той с закъснение ти каза сентимента какъв е в момента. Булиш ли е, бериш ли Това е нищо повече. Не предрича по никакъв начин бъдещето и заради това имам в канала а, клип, който нали, точно това говоря, а, имахме Dead Cross и ко става, нищо не става. Няма никакво значение. Разбрахме, че цената е паднала. Дед Cross, ако гуглна, ето го, от преди два месеца, Идва Dead Cross. Какво означава това? Нищо не означава. Нищо не означава. И е, това е много важно. Dead Cross е тук. Какво казва план B? Този клип е безценен. 1,5к вюта има. Радвам се, че има чак толкова много вюта, защото е важно. Много е важно това нещо. И общо това, което план B казва, изброява тук всичките Dead crosses. Ето виждате ли? Historical Dead Crosses. Той изброява всичките Dead cross -ове. Само секунда, къде искам да мина през Туита. Там, където говоря за Twitter. Татара така. По-напред е явно. Айде бе. Както и но мислятъм беше, че а, такова, мислятъм беше, че а, той минава през всичките възможни а, а, дед кросове и казва, има огромна разлика между тях. Ето и тук ги сравнявам, нали, проверявам всеки един дед крос, какво се е случило и така нататък. И мислям беше, че план там казваше, че просто дед крос само по себе си нищо не означава, защото предни пъти, когато сме имали дед кросове, от рода на, само за момент, ето тук имаме Dead Cross, нали? Щото синята е отгоре, а не да е отдолу. Ето тук имаме Дед Cross, но реално тук не е време за продажби. Тук е време за покупки. Нали? След това вече имаме Golden Cross и скалира някой нагоре. И ето тук, според мен, също стана. Имахме и Dead Cross. Не беше време за продажби. Беше време за покупки. И сега след малко ще имаме Golden Cross и според мен ще се повтори. Зарази ми, 2020-та, ето тази, е, тази е, ситуация, в момента през 2021 се разигра и тук. Според мен абсолютно също ще Според мен лично мнение е финансов съвет, Янка е стана топка, не виждам бъдещето. казвам мое личен анализ, моето лично мнение и аз си действам спрямо него. Вие направете ваш. Dead Cross, време за покупки, Golden Cross, потвърден аптренд. Dead Cross, време за покупки, Golden Cross, потвърден аптренд. Това е което аз очаквам.